Здравейте, аз съм Наси. Аз съм Йоан. И днес ще правим 7 секундни предизвикателства. Нека да започваме. Иди до другата стая, в кухнята и донеси чужд предмет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Трябваше да кажеш. 9. Без това спирах чешмата. Защото работеше. Което ти отнема 18 секунди. Да, не получавам точка. Сега съм аз. Кажи 5 човека, които наразиш. Магдалена, Илана, Жана, Никол и Тей Тошма. Добре, получаваш точка. Тези, които гледат враговете ми, много се извинявам просто за първо вас. Да, за това първо за мен. Следващия се. Да. Кажи азбуката. Баба гадаже за и кръпкала много пръста, уфахът се стош. Бъде се писана. Отиди на терасата. Отиди на терасата и викни Жана концерта, кога ще бъде. Но ти казвам по-добре през потърца. Представя? Да. Жана, концерта кога ще бъде? Не знам! Я с тия крила. Знаеш ли толкова часов, поне? Иди на прозореца. Айде, давай. Получавам точка. Добре, Жана, верно е тук. Йоме? Къде? Там беше се прибрала. Добре. Така. Да. Тя е просто така на кулката. Не съм. Изброя 10 предмета от стаята. 1. Телефон, рамки, гланц, куче. Добре, ма. Не получавам точка. Чакаш, като ме обиждаш и ще ги помогнеш. Добре. Не се бъдеш точката. Но не си един си предмет в моята стая. Чакаме. Не получаваш точка. Не, остави! Добре. 4-0 Стайони, постарай се. Така. Добре. Аз съм, ти си. Донеси лъки. Не! Спокойно, тя да го пуска. 1, 2, не знам. 4, 5, 6. Не получаваш, защото не го носи. Сигурно на терасата, трябва да потърсиш. Или в туалетната заключен. Така. И от тук имам кипа в коса. Той дойде от... не казвам къде. Давай. Ти си. Аз съм. Напиши на лист една песен. Бе, къде някакъв аз? Не знам. Давай такси. Маги. Чакай, Почвам. чакай. По-бързо. Чакай. Така. Пиши. Чакай. На лист на песен, която ми е в ума. Тя не е кратка. Не тая. Друга. Има песен, която се казва Бум. Да. Написала съм. Самурай. Сатурай. Защото пишем на английски, на български смесен, не знам. Добре. Точка. Изброй 5 чалгари. Мали! Той не строгава Милко Пеладжи. Стоп. Добре. Така, кажи цялата азбука. Благодаря за кратка луна пръста уфахацъча време на ноя. Добре. Пак не познах шеше, майде. Не получаваш точка. Добре. Вземи си телефона и да си направим едно штур селфи. Едно, Чакай. 2, Добре. 3, 4. Ще го филм и го покажа. Не получаваш точка, защото не му кефи. Предизвикателството беше штур селфи да си направите. Ама тя не беше штур. Добре. Подготви... Що ти включих? Добре. Така. Намали един от тапетите ми
на телото ми. Какво? Тапетите ми, нали, къде ги показвам? Един ли? Да, пусни един. Всичките ги покажи, така как беше показала. Сега почетахте на по-локър. Както вече знаете от видеото. Добре. Чакай, че забравя. Аз съм не донеси 10 животни, плюшени от леглото ти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Аз всичките. 10%. Добре. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не получаваш точно. Чакай да щупи! Давайте. Бе, аз съм. Аз съм. Добре. Направи се на кифла. Чакай. Чуките ги цупи също. Аз съм. Донеси, изброй всички животни от къщата и двора. Папагала, кучи, котки. 5, 6, 7. Кучи! Кучи! Ако съм да Значи тя каза кучи! Виждаш резултата? Да. Колко е? 5-1. Кой е 5? Ти. Майка сега. Аз съм. Защо ми вставаш? 10. Любимия си филм 10 пъти. Титаник. Готово. Тиганик. Получаваш точка. 6 на 1. Изброй 6 песни на Галина. 1. Рок се пада с едно пред сменен филм 30. Кажи ми да. Още една, коя беше? Не ми да. Първата му е Коментирай, че си мряла. Чумиха. Майк, за теб ще я памет не го. Спатлаката им така. Давай, бързо. Добре, чакай. Последната ти песничка. Има ли песничка? Има ли точка за нея? Не. Без това 6 на 0, така че... 6 на 1 бе. Добре. Пей на ушенце, Галина да пада. Ако не получаваш. О, благодаря. Сега? Не, да мине. Първата точка, която... Служи си гланц. Между другото, чакай. Първата точка, която Йоани имаше, аз си я дадох, защото ти имаше повече от нея. Давай. Готово. Добре, получаваш точка. И завършихме 7 на 1. 7 на 2. Да, на 1. Та така, това беше клипчето, няма се. Чакай. Така. Ще качим още едно клипче, тъй като батерията ми пада. То ще е за гадорите. Всеки ще си прави гадори и да, няма да ви става всичко. Но, така. А кога ще го учим, ако не е тайна? Ти ще го учиш. Да, мога да ще го снимам, тъй като сега батерията и пада. Не, може днес да го снимаме. Добре, ще се разберем. Това беше. Чао. Ела се покажи малко. Здрасти! Това беше. Айде, чао. Искам да видя края на клипчето.